Още един подранил черен петък ни очаква на Fashion Days тази година. Голямото събитие Black Friday се задава, за да превземе Fashion Days на 6 ноември с неустоими оферти за модни продукти. Black Friday в Fashion Days започва на 6 ноември след 7 часа сутринта. Хиляди стилни артикули за мъже, жени и деца ще бъдат на разположение с отстъпки от марки като Fossil, Furla, Guess, Adidas, Puma, Pepe Jeans, Desigual, Diesel, Nike, Love Moschino, Mango, Ted Baker и много други. Не пропускайте възможността да се поглезите с най-актуалните модни тенденции на изключителни цени. За допълнителна информация последвайте връзката в описанието на видеото.